Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли обратно в моя канал. Аз съм Росен и днес ще разгледаме една тема, която вие си пожелахте. Как живее той или тя с другия човек. Сега, аз ще се фокусирам общо взето върху намеренията, чувствата, мислите на този човек към вас, като ще разгледаме и това как живее той или тя с другия човек, като ви казвам, ще се фокусирам повече върху нещата, които има този човек към вас. Добре, нека първо да направим една идентификация, да видим дали ще си познаете човека. Кой е този човек? Кой е този човек? Вашия любовен интерес. Значи сега, това видео го гледат хората, които са на 100% сигурни, че любовни интерес си има друг или друга. Не си вкарвайте филми, ако не сте сигурни и така нататък. Това е тема по желание, не защото аз така съм го усетил да го направя и видите ли вие този човек си има някой. Не, просто това е тема по желание. Много хора искаха много отдавна да я направя, така че сега ви я правя вече. Ако желаете личен ридинг, знаете къде да ме намерите. Информация има долу в описанието под видеото и закачена като първи коментар отдолу също. Така, кой е този човек? Една кратка идентификация, просто е така, за да си го познаете, да сте сигурни, че видеото ще се отнася за вас. Така. Така. Добре, интересна енергия, това какво е? Така, вижте сега. Този човек като цяло има проблеми към този момент. Кой е? Той е човек, който, между другото, общо взето се отдава на някакви по-лекички емоции. Сега, това е човек, който, между другото, постоянно живее в миналото. Човек, който стиснал това минало и не го пуска по абсолютно никакъв начин. Той винаги търси нещо там. Сега, това, което го казвам, винаги търси нещо там, може да бъде нещо от рода на каквото и да се случва в момента в живота му, той търси обяснение чрез миналото по някакъв начин, по някаква форма. Сега аз не искам да навлизам в подробности, защото няма смисъл, за всеки ще е различно. Но поне това по-скоро... Знаете ли, това не ми излиза като идентификация. Сега вижте, айде ще кажа така, този човек може да има и примерно някакъв здравословен проблем и така нататък, в момента да разрешава някакви здравословни проблеми. Но това не ми излиза по-скоро като идентификация, не го усещам изобщо идентификация, по-скоро като моментното състояние на този човек. Нещо такова ми е тук, не е идентификацията като цяло, кой е той. Нищо. Айде, аз ще ви дам каквото има в енергията. Значи, вижте сега, това е човек, който за някой може да резонира и че е мързелив. Не знам защо. За някой ще резонира, за някой няма да резонира, но това е човек, който е мързелив. Това е човек, който изобщо не си мърда пръста. Вижте тук каква коренна разлика имаме в енергиите. Преди като сме правили разклади, съвсем други неща излизат. Тук дойде един човек, който е изключително мързелив. Човек, който гледа за себе си, гледа той да е добре, гледа да е задоволен. Това, между другото, може да е човек, който обича така да се похапва малко повече. Това за малка чаша резонира. Но като цяло човек, който изобщо не си пъне дъто да върви напред, да се развива по някакъв начин. Абсолютно не. Човек, който е изключително спокоен, буквално може да изглежда и като един непокис в някои случаи. Човек, който няма воля, който няма характер и така нататък. Пак казвам, това ще резонира за
малко хора като точна енергия, но като цяло този човек, той е в капана на своите мисли, той постоянно мисли, той постоянно премисля нещата и като цяло никога не може да вземе решение, никога не може да намери пътя, по който да тръгне. Абсолютно тотал щета. Дава го тук Пишман императора, естествено. Имаме енергията на императора, нали? Да. Имаме енергията на императора, но като цяло това е човек, който изобщо няма нищо общо с императора. Това е поредният Пишман император, който идва да го разглеждаме тук. Така че, да. Така, какво да ви кажа още допълнително? Това е човек, който създава една илюзия. Аз не ще да влизам повече в подробности. Пак казвам, може да разрешава някакъв здравословен проблем. Може, между другото, в момента, когато гледате това видео, този човек да се чувства изключително зле. Може да има проблеми с емоционално хранене, с напълняване и така нататък. Много странна информация ми излиза тук. Да я знам. Нещо става. Но този човек се държи за миналото. Държи се за миналото, постоянно премисля нещата и никога не действа и никога нищо не прави. Абсолютно. Така, за тези, които са сигурни, че този човек има друг или друга, продължавайте да гледате. Тия, които не сте сигурни, не гледайте, за да не си набивате филми в главата. Така, как този човек живее с другия или другата, без значение. Как са там отношенията, как живее той. Ужас! Никак не живее. Виж сега, тук енергията е много интересна. Сега, първо там в отношенията с другия партньор, вашия човек изобщо не е искрен. Там, между другото, нещата изобщо не стоят по никакъв начин добре. Сега много хора ще се зарадват, като кажа, че нищо не се случва добре, ама в крайна сметка сега аз няма какво да ви лъжа. Аз няма да ви лъжа, ама там в техните отношения пълно се лъжи, между другото. Сега, там вашия човек, между другото, не може да стои с една жена, каквото и да си говориме. Това излиза в енергията, това казвам. Това е човек, който обича развлечението, обича да му е готино, обича разнообразието, нека така да го кажа. Така че той човек, в крайна сметка, най-вероятно си разнообразява от време на време с някоя друга. Напълно е възможно и това да се случва. Напълно възможно е да има някакво разнообразие с други жени, но като цяло. Вашия човек не вижда перспектива в тези отношения с другия. Ще кажа с другата жена, защото ще ме гледат повече жени, мъжете да си го обръщат. Този човек не вижда перспектива за развитие на отношенията с другата жена. Изобщо никаква. Буквално той се чувства като в една клетка. Между другото, най-вероятно живеят заедно. Ако това се питате, ако това се чудите и е важно за вас, най-вероятно живеят заедно или поне тя живее при него или той при нея, но като цяло имат общо едно такова съжителство, т.е. не е само чук-чук и бек, ами, нали, смисъл има явно така съжителство. Така че в крайна сметка, какво искам да кажа? Тук не се виждат перспектива
Вашия човек изобщо не вижда перспектива в тия отношения или поне не знае изобщо как ще се стигне до нещо друго. Нали сте? Най-вероятно това, което виждам тук, жените, т.е. дамите, т.е. тези другите, чакай, тук стана мешания. Тази жена, с която вашия човек е в момента, тази жена, между другото, е жена, която иска брак, най-вероятно иска семейство и така нататък, т.е. тя е по-семейно ориентирана. И това нещо го иска и от него, в крайна сметка тя явно още не осъзнава той какъв е и така нататък. Но като цяло, тук нещата се рушат, те са тръгнали към разрушаване общо взето. Пълно с манипулации. Между другото, вашия човек, знаете ли, той се прави на тъп. Изключителен манипулатор е, може да манипулира, може много добре да владее положението, но той пред нея се прави на тъп, все едно, че не вижда някои неща, абсолютно сляп за някои неща, затваря си очите, но в крайна сметка искам да ви кажа, че той абсолютно всичко вижда, абсолютно е наясно с всичко, което се случва, просто решава да го играе като сляп, че едва ли не нищо не вижда и така нататък. Вижте, той не се чувства добре. В крайна сметка той не се чувства добре в тия отношения. Да видим тук какво имаме. Седмицата пентакли, да. И в момента всъщност се чуди дали не е време да си тръгне. Да. Общо взето. Я да видиме, че ми стана интересно. Този човек ще си тръгне ли? Вашия любовен интерес ще си тръгне ли от тази жена, с която е? Ще вземе ли решението да си тръгне? Осмица чаши. Питам, отговорът е ясен. Да, ще си тръгне. Няма да стоят заедно. Я гледай такова. Луната, кулата, дявола, десятка пентакли. Ужас. И долу на дъното на дека имаме колелото. Те бая големи аркани тук. Вижте сега. Там, както ви казах, първо, че нещата нямат перспектива и така нататък. Пак ми се допотвърждава, че тази жена иска семейство, иска и деца. Отношенията там са токсични, отношенията там са чисто манипулативни. Я да поясним дявола. Да, дявола с десятка чаши. Емоционална. И слънцето абсолютно. Между другото, този човек не се чувства добре там, но тъй като няма нещо по-добро в момента, той стои. Той стои в крайна сметка. Да, абсолютно, тук ще има, той ще си тръгне. Добре, ние видяхме, той ще си тръгне с тия толкова, защото не е толкова интересно. Ще се върне ли при вас? И в крайна сметка, този човек ще се върне ли при вас? Щом си тръгне от тази жена, този човек ще се върне ли при вас? На къде ще тръгне? И тук отговорът е да. Сега, той човек ще се върне при вас и ще се върне в енергията и ролята на жертвата. Леле, той колко е изстрадал, колко му е било тежко, той е осъзнал какво се е случило, хора, той просто ще мисли как да ви изманипулира за пореден път. Осмицата мечове, пояснено от жрицата. Абсолютно този човек и от тия енергии тук ще се върне. Абсолютно ще се върне. И ще иска да се върне като победител. Имайте предвид, че той ще направи всичко възможно,
за да си пробие път и да си отвори вратата. Ще блъска, ще лъже, ще манипулира. Нали, вече вие си знаете вашия човек как действа, дали ви манипулира, дали ви лъже с нещо, дали ви обещава някакви неща, но каквото и да е, вие си знаете неговите техники. В крайна сметка, той иска да си отвори вратата към миналото и иска да влезне с аплодисменти. И той да е победителя. Това е човек, който... Вижте сега. Вие тук вече излизате в енергията на дамите излизат в енергията на кралицата Пентакли. Изключително заземени, изключително стабилни, абсолютно една вътрешна хармония, която имате. И между другото това нещо, този човек го блазни. Значи вие сте стабилни, вие сте материално подсигурени, не ви трябва нищо и така нататък. И между другото, вие за него си оставате като, буквално като, как да кажа, като една много добра опция, която той не трябва да изпуска. Изключително добра опция, която той не трябва да изпуска. В крайна сметка няма да действа надали ще действа веднага, след като се раздели с нея. По-скоро ще си остави малко време първо да планира какво точно да направи и как да го направи, как той да излезе победителя. И ще ви наблюдава. Сега, как ще ви наблюдава? При някой ще бъде в социалните мрежи, чрез приятели познати, нали, не дай си Боже, па да ви чака някъде там затъгала да ви наблюдава наистина. Не знам. И пък може съвсем случайно да цъфне и на работата ви, но крайна сметка този човек ще се изкара жертвата за пореден път. И това ще бъде напълно умишлено, за да може отново да ви спечели, отново да си извоюва енергията на Пишман императора. Ето той пак си излезе. На Пишман императора, който всъщност той не е. Общо взето. Да, ще се върне. Добре. Какво иска да ви каже този човек? Ни послания ще изтеглим. Аз после се сетих, сега ще питаме още един въпрос. Какво иска да ви каже този човек? Какво иска да ви каже този човек? Стига толкова. Ох, майко мила. Обичам те. Не е така. Ще питаме, ама не. Добре. Той човек обича ли ви наистина? Какви се чувствате на този човек към вас? Тук това е човек, който може да ви казва обичам те, но да не е на... Сега ще ви кажа, той човек казва обичам те, той показва емоции, когато той сами е емоционално удовлетворен. Когато му е окей на него, тогава може да ви каже обичам те, иначе пак може да го каже, но няма да е с тая истинност. Няма да е с тая искреност в крайна сметка. Какво ви казва тук първо от посланията? Ще ги събера, че ще оплета нещата. Какво казва? Благодарен съм за урока. Времето не беше подходящо за нас двамата. Понякога стоя буден и си мисля за теб. Обичам те. И какво е това? И надявам се някога да ми простиш. Значи този човек най-вероятно се е тръгнал от вас от това, което се вижда. Най-вероятно така е станало. Избрал е вас избрал е другата жена пред вас и така нататък. Добре, в крайна сметка, съветът за вас какъв е? Тоест, ще бъдете ли окей с този човек?
Вижте какво. Да, нещата могат да стартират с този човек доста добре. Това, което искам да кажа за начало. Значи, за начало нещата ви с този човек ще стартират от това, което виждам доста добре. Отново ще има изблик на емоции, отново ще има, как да кажа, такава чувственост, тръпки и точка на точка. Но, какво искам да кажа тук? Че това ще бъде планирано от този човек. Смисъл, как да ви кажа, той малко или много ще го играе, ще преиграва. Вижте сега, отново се потвърждава това, отново имаме енергията на девятка чаш. Това е човек, който търси своята емоционална удовлетвореност, там където ще се чувства добре. Вие може да му дадете тази енергия. Щом вие може да му дадете енергията той да се чувства добре и да е запълнен, той ще ви каже обичам те, за да ви държи още. Така че тук просто искам да ви кажа, внимавайте да не се повтори някоя ситуация от миналото, която е била с този човек. Но какво да ви кажа, тук нещата ще влезват в енергията на Хенгмен, нещата ще зависнат, пак няма да има яснота. Явно и преди между вас в тия отношения не е имало яснота, ама па и сега няма да има някаква яснота. Тоест ще има ли по-сериозни отношения, за тези, които искат брак, ще има ли брак и така нататък. Общо взето няма яснота, няма и да има отново, няма да има яснотата, която вие търсите и която искате. Особено тези, които искат да създадат вече семейство или пък на брак, или пък да се обвържат по-сериозно с дадения човек. Просто не. Това е човек, който в крайна сметка няма да ви даде искрените емоции. Той между другото може да симулира емоции. Той може така доста добре да и експресивно да ги изразява тия емоции, ама те не са истински, те не са искрени тия емоции, които той ще ги даде. Просто той ще търси начин отново, между другото, да възроди това, което е било като енергия между вас, за да може вие да го захранвате с енергия. Добре, де. Аз уж да приключвам рейдинга, но айде още някаква допълнителна информация. Това е човек, който се завръща към миналото си, защото най-вероятно от сегашните си отношения той не е емоционално удовлетворен по никакъв начин. Абсолютно тежко му е в момента, чувства се зле, чувства се емоционално изтощен. Даже може да е в някакво такова депресивно състояние. Да, и си търси някой, на който да се утвърди просто. Като императора. Отново. Императора. И търси някой, на който на негов гръб да се утвърди. И какво ще стане? Ще отиде при императрицата. И той знае, че вие ще го приемете. Ей, това е. Той ще ви изманипулира, вие ще го приемете, ще приемете тази чаша, която той иска да ви даде, ще ви замаже очите и айде. Ще се утвърди. Айде тук още една. Да. Това е човек, който е като удавник за сламка. Там не се чувства добре, но знае, че вие може да го измъкнете от това състояние. И затова ще направи всичко възможно, да. Ще направи всичко възможно да възстанови нещата. Отново да има завръщане и ново начало. Така че помислете си добре дали го искате това нещо. Разбира се, това е обща енергия, няма да резонира за всички. Тези, които искате да проверим как стоят нещата, може да ми пишете за личен рейдинг. Пишете долу в коментарите предложения за теми, всички коментари ги чета и скоро ще се видим с нов рейдинг. Чао от мен!